Oh yeah. Ovdje treba da se spuska da vidim kako što stane. Daj! Action! Da, okej. Sada започнахме да снимаме клипа на нашия приятел Огнян. Как е живота, Оги? Много добре са. Този стейтборд, но може малко да покупе. Може, вино се, все пак. Поли бластер, слепинки направен. Да, това не го гледайте. А, ти си ги намокрил. Ще ги плащаш. Добре, отиваме да си спуснем пак. Всъщност, ето го, ето го, нашия режисьор, режисьорски, знаеш какво? Това, вижте, това са на коленки, какви бяха? На коленки, на доктора Ливан. Да, на бластер са. Е, само ги ще му дам камерата да вземе тази нашата нова камера. Гопо. И изобщо няма, вече няма да скрива всяха, ако падна само на лакър. Добре, метни ги на ремаркето. Не, вземе новата камера. Да. Снимаме. Снимаме. Какво ще кажа за клипа, как тече? Гледам камерата, брат. Да. Лошото е, че трябва да скачаме бъде по не 100 пъти, като сме ни лякли, за самото ли да ги смахме. Това е много добър. Да. Ако станеш някакво по-фин, то пак ще стане надолу. О, е. Така. Да. Тихаме, да не стихаме. Ето това верно, хайде. Това е най-нан. Муса. Хайде. Хайде, почваме да снимаме. Снимаме, давай. Мам. Не снимай към мен. Давай, бе, бързо. Кола. Айде, Оги! Давай! Да! Energy drink. Разкъсай околите. Едно, сами към мен, де. Е това. Това ще предпази да ти. Идеално. Може да малко да е затъмнено. Искам пак. Да. Чакай назад. Не, е горе като синьо. Не, не, аз отпускам отгоре, аз утра. Добре. Е, ти? Едно. Акшен! Продължаваме, ай, давай! А, що? Не може да снима. Това вече го доказах. Де е? Кама ли? Чакай!